Една кутия, телефон, фенер, слушалка, часовник в нея. Само за 643 лева. Това е Oukitel WP300. 4 устройства в едно. В гърба си има модул, който се вади и става на часовник или hands-free слушалка. А когато го замениш с втория модул, получаваш LED фенер за приключения. При характеристиките му имаме Dimensity 7050, 12 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Дисплеят му е 6,8 Full HD+, 120 Hz. Камерите 108 мегапикселова основна и 32 мегапикселова селфи. 16 000 мАч батерия и 45 вата адаптер за бързо зареждане, също включен в кутията. И няма как. Разбира се, удро, водо и прахоустойчив. IP68, IP69K и има военен сертификат. Само на 14 ноември, в черния петък на Green Mobile, цената ще е 643 лева. Запиши си датата и бъди готов.